Какой способ загорели? Да. Някой си завзема после. Много такова обаче има, определено. Много повече има, да. Те там са стъпала. Да. Някакви са се лодчица, отиват на островчета. Как се обнови. Да, само за сме. Много е як. Чай като... Да. Видях е. Те няма да липи. Елата по-насам. Чото ще ти е мъничко на... Обаче тая бистрота няма никъде, врач. Да се качиме, нали? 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 Да се качиме, нали?